Тандем Видео представя анимационния филм «Питър Пан». Музика Джон Стюарт. Сценарий Пол Лейдън по едноименния роман на Джеймс Матю Бари. В Нидерландия живеят 6 вида хора. Първо, феите. Те живеят в гнезда, високо в колониите на дърветата. Има и русалки. Те живеят в морето, дълбоко под водата. Има също и диви зверове. Но аз не харесвам зверовете. Дивите зверове постоянно преследват индианците. А индианците обикновено са на лов за пирати. А пиратите, те преследват изгубените момчета. И най-вече техния водач Питър Пан. Най-интересният обитател на Нидерландия. Сега ще ви разкажа как се запознах с Питър Пан и отидох до Нидерландия. Най-невероятното пътешествие в моя живот. Не видях Питър Пан и Тинкърбел, когато дойдоха за първи път. Никой не ги видя, освен Нана. Но Нана не можеше да ни каже, защото тя е куче. Но както ще видите, това не беше последното посещение на Питър Пан. И всички заживели щастливо. Лека нощ, Майкъл. Лека нощ, Джон. Мамо, искам още една приказка. Заспивай, Джон. Утре ще ви прочета още една приказка. Лека нощ, Уенди. Лека нощ, мамо. Беше прекрасна приказка. Лека нощ, деца. Трябва да се отървем от това ужасно куче. Кучето няма място в детската стая. Не. Да, скъпи, знам, че е необичайно. Но кой ще гледа децата, когато не сме вкъщи? Мила, долу има прислужница. Тя ще ги наглежда. Нана ще се справи. Нали, Нана? Ти наистина си загадъчна жена. Сигурно пак си им пълнила главите с абсурдни приказки. Кучета, приказки. На къде отива тази къща? Да, скъпи.
Какво ще кажеш, Тинкърбел? Мисля, че Уенди е съвсем подходяща. За Бога, Тинкърбел! Излез оттам! Глупава фея! Внимавай! Тинк, това куче хвана сянката ми. Ще съжаляваш, зло куче. Моля те, нека остане вътре. В никакъв случай. Това куче унищожи ценна чаша. Събуди децата и разкъса дрехите им. Какви дрехи? Не знам. Нещо черно. Прибра го в чекмеджето. Черно? Децата нямат черни дрехи. Няма значение, скъпа. Закъсняваме. Виждаш ли ужасното куче? Добре. Ами, сянката ми. Виждаш ли я? Не? О, Боже. Къде е тази сянка? Вътре? Това е чудесно. Намерих я. Намерих си сянката. Кой си ти? Питър Пан, сянката ми се опитва да избяга. Ще ти помогна. Аз съм Уенди Дарлинг. Знам. А това са Джон и Майкъл. Откъде знаеш? Аз ви познавам много добре. Идвам всяка вечер и слушам приказките. Мога да я зашия. Чудесна идея. Ето с този конец. Зелен е. Колко красиви копчета. Нали? И Тинкърбел ги харесва. Кой е Тинкърбел? Една досадна малка фея. Аз не вярвам в феи. Не го казвай. Когато дете каже, че не вярва в феи, някой от тях умира. Божичко, дано не съм убила приятелката ти Тинкърбел. Дано. Тинкърбел, къде си? Къде си? Какъв е този шум? Тинк? Беше се заключила. Колко е красива! Тя казва, че ти пък си грозна. Ето, оправих си сянката. Ти? Май ти помогна малко. Вземи. Благодаря ти. Красиво е. Престани, Тинкърбел. Много е ревнива. Ти можеш да летиш? Разбира се, при това много добре. Те летят.
идвате? Това са Питър Пан и Тинкърбел. Идват тук заради приказките на мама. Ще ни научите ли да летим? Майкъл, сигурна съм, че господин Пан си има... Разбира се, че ще ви науча. Наистина ли? Лесно е. Трябва само да мислите за хубави, прекрасни неща, да мърдате с рамене и готово. Само това? Трябва ви и това. Вълшебен прах. Уенди, можеш ли да бъдеш майка? Да, предполагам. Можеш? Значи ще дойдеш с нас. Да. Да тръгваме. Не бива да тръгваме. Какво ще каже татко? Ще летим. Къде отиваме, Питър? У дома, в Нидерландия. Там има пирати, индианци и крокодили. Как ще стигнем до там? Ще летим, разбира се. Божичко, това е забавно. Вижте ме! Аз съм орел! Но ние не знаем пътя за Нидерландия. Лесно е. Първо наляво, после направо до сутринта. Следвайте ме. Майка ти знае ли, че си тук? Аз нямам майка. Нямаш ли? Защо? Избягах от къщи веднага, щом се родих. Божичко. Те говореха какъв ще стана, като порасна. Аз не искам да порасна, затова избягах. О, Боже! Майкъл! Защо попита дали мога да бъда майка? Ние имаме нужда от майка, а в Нидерландия няма такива. Ето я, Нидерландия. Искам да видя пиратите. И аз! Добре, ще ви покажа най-злия и отвратителен пират. Капитан Хук. Хайде! Не мисля, че е добра идея. Няма нищо. Тинкърбел ще ти покаже къщата,
А момчетата ще дойдат с мен. Тинкърбел, прави каквото ти казвам и заведи майка ни, т.е. Уенди, в скривалището. А ние ще посетим пиратите. Ура! Пирати! Джон, Майкъл, внимавайте! Това е капитан Джаспър Хук. Йо-хо-хо, ние пиратстваме и дори куршума да ни раздели, не се съмнявайте, пак ще се видим отвъд. Капитане! Капитан Хок! Шми! Казвал съм ти, не ме прекъсвай, когато пея. Но, капитане, Питър Пан е тук. Къде? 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 Вече избяга. О, слава Богу! Разказвал ли съм ти как това момче ми отряза ръката? Да, сър, разказахте ми. Добре, Шми, щом настояваш, ще ти разкажа. Но, капитане... Беше мрачна и бурна нощ. Капитане! Той отиде да намери майка за изгубените момчета. Ще се върне скоро. Майка? Работата е сериозна. Ако тези момчета имат майка, тогава... Ще имат чисти дрехи. Точно така. И хубава храна. Да. И някой, който да им разказва приказки. Да, Шми, прав си. Трябва да направим нещо. Трябва да се отървем от нея. Но, капитане... Екипаж! Екипаж, задава се ужасна заплаха. Крокодилът ли, капитане? Какво? Къде? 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 Внимавай! Това е остро! Не е крокодилът. Питър Пан е намерил майка. Не е честно. Щом ние нямаме майка, и те няма да имат. Не може ли тя да стане наша майка? В никакъв случай. Майките не са разрешени. Не са разрешени, йо-хо-хо. О, палецът ми, палецът ми. Порязах си палеца. Тече ми кръв. Смелост, мъже! Спомням си, когато... Крокодилът! Откъде знаете? Тик, такането! Той глътна часовник.
Изяде ми ръката. А сега иска и останалото. Майчица. Бързо, трябва да предупредим Уенди. Тинкърбел, близо ли сме? Това е Тинкърбел. Питър се е върнал. Ето я. Какво е това до нея? Някаква птица. Какво казва тя? Каза, че Питър иска да застреляме птицата. Странно. Питър обикновено не обича да стреляме, освен по пирати. Той знае най-добре. Моля те, прости ми, че казах, че не вярвам в феи. Просто... Ох, Боже... Успях. Застрелях птицата. Странна птица. Това е момиче. Застрелях момиче. Питър каза, че ще ни доведе майка. О, не. Майката пристигна ли? Казва се Уенди и е в голяма опасност. Не. Хук иска да я убие. Не може. В безопасност ли е? Не съвсем. Аз я убих. Какво? Идиот такъв. Тя щеше да ви е майка. Майка ни? Сестра ни. Тя е жива. Ах ти! Как можа да убиеш новата ни майка? Тя е жива. Тялото ме боли. Не се очудвам. В него има стрела. Какво? Тя е жива? Копчето ми. То ти е спасило живота. Кой стреля по мен? Той. Тудълс. Защо стреля по мен, Тудълс? Съжалявам, Уенди. Направи го, защото Тинкърбел ми каза. Какво? Тинкърбел ти е казала да стреляш по Уенди? Да. Тинкърбел. После ще се разправям с тази досадна фея. Трябва да заведем майка в подземната къща. Аз не съм ви майка. Моля те, Уенди, не говори. Хайде, момчета.
Ще построим нова къща за майка ни Уенди. Питър, аз не съм ви майка. Тя трябва да почива. Тудълс, Нипс и Джон, донесете дърва. Малчо и Кърли, намерете боя и пирони. Близнаците и Майкъл. Вие стойте на стража и внимавайте за пирати. Какво е това? Дано да не са лъвове. Страх ме от тях. Може би лъвовете усещат кръвта. Не са лъвове. Това са изгубените момчета. Хайде! Ето ги! Ще извикам капитана. Ето, момчета, направих ви лимонада. Лимонада? Благодаря ти, майко. Аз не съм ви... Няма значение. О, не. Направила име лимонада. Ако имахме майка... Браво, момчета! От години търся скривалището на тези калпазани. Шмей, разказвал ли съм ти как Питър Пан ми отне ръката? Да, капитане. Капитане, не те са... Беше мрачна и бурна нощ. Няма нищо. Дай да видя. Ще го излекувам. Стига си, ревал. Скоро няма да има целувки. За Уенди. Добре дошла в Нидерландия. Браво, капитане. Със сигурност ще иска да стане наша майка. Няма да е ничия майка, след като изяде това. Но, капитане! Тишина! Ще ви намеря, майка, момчета. Ще отвлечем индианската принцеса Тайгър Лили. Тя ще бъде майка на пиратите. За Уенди. Добре дошла в Нидерландия. Колко мило. Тинкърбел, ти си ужасна фея. Какво? Тортата отровна? Отровна? Тинкърбел, сега започни да лъжеш. Истина е! Благодаря ти, Тинкърбел. Ти ми спаси живота. От сега нататък ще сме добри приятелки.
Дори Питър Пан не разбираше колко е важно изгубените момчета да имат майка. Но разбира се, те имаха нужда от собствените си майки. Благодаря ти, майко. И те заживели щастливо. Дивите зверове обикновенно преследват индианците. Индианците преследват пиратите. Чудя се, къде ли са пиратите? Какво беше това? За последен път. Ще бъдеш ли майка на пиратите? Не, никога! Това е Тайгър Лили, индианската принцеса. Пиратите се отвлекли. Моля те, стани наша майка. Не, дори да ми струва живота. Наистина ще ти струва живота. Завръзват я. Ще се удави, когато дойде прилива. Трябва да направим нещо. Гледай сега. Ехо, ти там. Капитане? Да, аз съм Шми. Пусни индианката. Какво, капитане, заповядахте да я удавим? Давам ви нови заповеди. Но... Смееш да спориш с капитана? Къде е индианската вещица? Искам да видя как ще се отдави. Но, сър, ние я пуснахме. Какво? Така ни заповядахте. Не съм. Си. Не съм. Си. Не съм. Чакай малко. Кой е зад скалите? Капитан Джаспър Хук. Добре, тогава. Какво? Аз съм капитан Хук. Тогава, кой си ти? Не знам. Чакай малко. А ти кой си? Познай от 3 пъти. Питър Пан. Момчета, хванете го!
Момчета, елате! Извинявай. Майко. Сега те хванах. Не! Отбой! Отстъпвай! Назад! Отстъпвайте! Момчета! Бягайте! Обратно на кораба! Ще те пипна, пан! Вече няма бием, Питър Пан. Ти спаси дъщеря. Сега, приятели. Благодаря, вожд голяма малка пантера. Тайгър Лили каза, пиратите знаят къде живеете. Ще ви нападнат тази нощ. Тази нощ никак не ми се бие. Без тревоги, индианци пазят Питър Пан. Много благодаря. Уенди, по-добре остани с нас тази вечер. Момчета, по леглата. Пазим изгубени момчета. Ето, още един. Къде е стъпката? И черен облак? Сигурно са някъде наоколо. Това беше последният. Той ми взе ръката. Сега ще му го върна. Питър Пан, излез веднага. Ще говорим. Това е вождът. Тудълс, отиди и виж какво иска. Да, Питър.
Ето един. Питър Пан, излез, говори. Джон, излез и виж какво иска индианеца. Излез, Питър Пан. Аз ще отида. Заключи вратата, моля те. Боли ме главата и няма да стана. Лека нощ. Внимавайте с майка, т.е. Уенди. Хайде, момчета. Да хванем негодника. Заключил се. Излез, страхливецо. Не може да остане там завинаги. Ще отведем останалите на кораба. Трябва да кажем на Питър. Какво има, Тинк? Първата ти задача като майка на пиратите е да изчистиш кухнята. Какво? Никога. Ние помогнем ти, Питър Пан. Ще се отървем от пирати веднъж завинаги. Тинк ще помоли феите и русалките да ни помогнат. Може да ги влачим зад кораба. Не, това отнема много време. Може да ги набием. Ще стане каша. Така е. Ще ги хвърлим в морето. Добра идея, капитане. Ще донеса дъска. Ти ще си първа, защото отказа да станеш наша майка. Момчета, помогнете! Махнете този крокодил! Няма крокодили, капитане. Това е Питър Пан. Хванете ги! Веднъж вече те победих и сега ще успея. Няма да ме излъжеш отново. Запален идиот ли ме мислиш?
Стига толкова. Мисля, че е време да си ходим. Искам да видя Нана отново. Да, и мама. Кой иска да се прибере при истинската си майка? Аз. Можем ли? Мама! Питър, трябва да поговорим. Питър Пан се съгласи, че всички изгубени момчета трябва да се приберат. О, Тудълс! Къде беше? Мамо! Здравей, мамо! Мипс, какви ги вършиш? Всички се прибраха при майките си. Майко! Шми! Къде се загуби? Лошо момче! Казах на Питър и Тинк, че могат да останат при нас, но Питър не пожела. Не, благодаря ти, Уенди. Но това означава да порасна. А ние не искаме да пораснем. Нали, Тинк? Довиждане! Ще се видим в Нидерландия. С Богом! С Богом! С Богом! С Богом! Хайде обратно в леглата. Гледахте анимационния филм «Питър Пан», представен от Тандем Видео. Превод Весела Николаева. Редактор Мариана Добрева. Тон режисьор Михаил Георгиев. Режисьор на дублажа Огнян Иванов. И артистите Даринка Митова, Лиза Шопова, Наталия Валентинова, Станислав Пищалов. Техническа обработка Ретел Аудио-Видео.